Хей, какво става, хора? Значи, първо искам да отправя предупреждение за видеята ми. Значи, искам да предприемате всичките ми видеа на шега, защото обикновено аз правя тези видеа с такава цел, с комедийна цел. Искам просто да се забавлявате, когато гледате видеята ми, защото някой, който ни възприема видеята ми на шега, ще каже "Тъс, баща!" Да, ама не е така. Окей, да продължавам с видеото. Предполагам, че всички знаем какво става, щом съм извадил това нещо. Всички знаем за какво ще е видеото. Така, значи сега тютюнът в тази чашка е сложен. Сега остава само се стои да направим и така. И вероятно те, които използват на регле, ще кажат хубавенки. Сега, що си слагаш и отгоре фолио. Значи, слагаме отгоре фолио, за да може да се въгля да чистя цялото на регле. Така, значи, сега направихте дупките горе, където слагаме въгля. А сега просто тук ще направим магията. И изкъхнем малко погледчик с цялото тая магия. Значи сега ще се направят такива неща с регленца, която се, че нещата получат наистина добре. Мисля, че ще загазят доста, където правят такива неща с тия на регленца. Според мен тези неща стават супер скъпо пяско, нали? Как пръстчети. Окей. Защо съм тези всичко? Те, сега започвам. Вие заглавят, нали? И я наргле, нали? Окей, дон са ви харесали номерата, които не мога да е. И това е нареглето тук. Това е моето нарегле. Опа, не е това, всъщност. Окей, хора, ви хареса това видео и ви е било смешно, както това стиля. Дайте им палец нагоре и там се абонирайте. Мерси, чао и до скоро!